Здравейте! Като за финал на 2019 година, в стъпките към успеха ще ви представя една жена, която обича да пресича финала първа. Красива блондинка и шампионка. За нея вицовете за жени-шофьори не важат, тъй като е рали-състезателка с цели 3 европейски титли, като по този начин записа името си в историята на автомобилния спорт. Ако зад всеки успял мъж стои по една силна жена, то при Екатерина Стратиева е вярно правилото, че до всяка успяла рали шампионка стои нейният навигатор Георги Аврамов. Здравейте, много ми е приятно. Здравейте. Ще започна с най-хубавата новина при вас тази година, а именно първото място на Европейския рали шампионат в Унгария през ноември. Кате, ти стана първата жена, спечелила 3 европейски титли в дисциплината рали в категорията жени. Какво е чувството да постигнеш такъв голям успех? Чувството е невероятно, имайки предвид и паузата, която направих. И така тази година, началото на годината, изобщо не очаквах. В смисъл, вътрешно имах желанието да се върна, да направя няколко силни състезания, тежки. И така тайно си мечтаех, но мислих, че няма да се случи, докато не дойде август месец, когато започна всичко и казах, ако започнем и направим първия старт, ще направим всичките до финала и ще имам трета титла. Като така на семейството ми и хората около мене им се струваше малко странно, но понякога отвътре усещаш нещата и те се случват. Спомена голяма пауза преди това. На какво се дължеше тя? За колко време беше спряла да се състезаваш? 3 години. Доста сериозни здравословни проблеми имах, които наложиха оттеглянето ми от спорта. Беше труден период в началото, защото имах проблеми с шофирането в ежедневието, а имайки предвид колко, мога да кажа, и милион километри съм минала и съм била денонощно в автомобила с тренировки, в един момент 3-4 месеца изобщо да не караш кола, беше много трудно, но се радвам, че с времето овладяхме нещата и сега мога да кажа, че съм добре. Разкажете повече за самото състезание. Разбрах, че така трасето е било трудно. Една от основните ти конкурентки е водила с доста точки. Как успя да я победиш? Да, Унгария беше трудно състезание, беше последния кръг, важен за нас, като реално на този старт ние нямаше какво да загубиме, защото втората позиция ни беше в кърпа вързана, момичето зад нас беше на не знам колко точки, но достатъчно да не може да ни стигне, а пък и така се случи, че тя не участваше на този финал. А конкурентката преди нас беше на 14 точки допреди Унгария. И реално на нас ни трябваше много добра стратегия и тактика, за да си изиграем добре картите и ако може да спечелиме титлата. И това до някъде ни даде и така едно спокойствие, защото тя беше в по-неизгодната позиция и трябваше да запази позицията, в същото време да покаже стил и умения. Защото на предния старт, на който излезнахме заедно, от 12 етапа ние взехме 8. И всъщност нямаше да бъде много хубаво за нея да стане посредством шампион, или как да го нарека точно. И затова с Георги направихме една стабилна стратегия, която заработи. От предни стартове бях забелязала, че в дългите етапи тя изглежда не може да запази и концентрация или ритъм и целта ни беше точно в тези етапи ние да атакуваме. Много ми помогна и първия етап, който карахме, това беше на двете излезнахме заедно, как се казва, пряк двубой. И всъщност в публиката имахме доста познати хора, които разбират от спорта. И след първия етап те ни казаха къде са нейните слаби места, в кои ние сме по-добри. През цялото време сте конкуренцията. Проучихме конкуренцията. Даже сега, преди една седмица ми изпратиха клип от етапа, където аз си мислих, че ние сме много бавни и така нататък, но се вижда, че от самото начало ние повеждаме и сме доста по-стабилни на пътя.
И всъщност използвахме тези слаби места, докато шофирах и докато ми беше много трудно и тежко в критичните моменти с много кал, дъжд, имаше един етап, все едно бяхме в плувен басейн. Просто си мислих за това как трябва да съм спокойна, да запазя концентрация и да използвам всеки един метър, в който ние сме по-добри. И така и стигнахме до финала, до първото място, тя допусна грешка. Реално ние водехме и на етапа преди тя да отпадне сложихме, мисля, че около 40 секунди да. Или нещо такова, което беше смисъл много голяма разлика и предполагам, че след това тя се опита да навакса и допусна грешката, която я извади от състезанието, но не ние да сме спечелили, защото тя се е ударила или нещо такова. Смисъл, вие сте водили си, водихме преди това. Си, си имахме нашата си езда, ако мога така да го нарека. Как се почувства на финала? Помниш ли коя беше първата мисъл, която мина през главата ти? На финала бях много щастлива. Последният етап беше ужасен. Аз знаех, че просто трябва да минеме. Беше дълъг етап, около 27 км. Карахме го на тъмно, защото там вече около 4 малко ставаше тъмно, но имайки предвид лошото време с дъжда, според мен още от 2 часа започваше да се смрачава. Много мъгла, около 6-7 км имахме спускане върху глинена настилка, която беше много хлъзгава. Но ние карахме с асфалтови гуми и там нямаш никакво сцепление, имайки предвид и водата, която беше. Доста пъти се наложи в гората да караме и без фарове, защото фаровете за нощно виждане с мъглата става бяла стена пред теб. Спираме ги, а пък нормалните фарове с много слаба светлина, за да не пречат пък на другите. И просто беше много голямо мъчение. И всъщност аз не знам дали беше радостта от това, че видяхме финала и излезнахме от този малък ад. Или това, че станахме, нали, първи в състезанието, или всъщност, че бяхме първи за годината. Емоцията беше съвкупна и даже в едно клип, че имам просто усмивката, всичко, жестовете ми показват колко съм щастлива и доволна от това, което направихме с Георги. В началото на декември бяхте наградени двамата с Георги от министъра на спорта Красен Кралев с плакети за заслуги към спорта. Важно ли е за вас това признание и от държавата? И вярвате ли, че вашия спорт, който така един скъп спорт, може да се развива в България? Това беше голямо признание за мене. Много се трогнах. Аз преди години, може би 2014 или 2013, не помна, бях поканена на спортните икари, когато се връчваха. Беше направен клип около 1-2 минути, конкретно, нали, за мене и за спорта. И мисля, че до момента никой от нашия спорт не беше присъствал на такова нещо. И всъщност, когато пуснаха клипа, това беше доста интересно за останалите спортисти от масовия спорт и така се показа, че има автомобилизъм, какво представлява този спорт. И всъщност срещата с господин Кралев беше нещо запомнящо се и така, като за трета титла, беше хубаво. Да. Георги, от колко време тренирате заедно с Катето и може би да разкажеш на нашите зрители каква всъщност е ролята на навигатора? Без теб не може? Да, на първият въпрос от 2017 година направихме първите тренировки и първото участие в състезание с Катя. Всъщност на мен тогава ми беше и дебюта въобще в този спорт, защото аз допреди това съм бил част от спорта, но винаги съм бил от другата страна. Т.е. бил съм механик и съм помагал в сервизните зони на всички на състезателните автомобили, на които съм, в които отбори са ми участвали. Та сега за първи път влязах в колата вътре по време на официални стартове. И всъщност беше много интересно за мен, защото дебюта го направих извън България. Бехме в Унгария на едно така рали, което е кръг от Централноевропейска купа. И всъщност оттам така
се затвърдиха моята любов към спорта и започнахме да правим и други стартове. И всъщност въпросната година направихме още 3 старта през 2017 година. И така започна нашата съвместна кариера. А иначе до момента вече имаме, не знам колко старта общо заедно, може би десетина. Всъщност, каква е ролята вече, твоята която роля, да, ролята на навигатора не е само да стои до пилота, да пилота и да се вози. Ролята е много съвкупна. Основната, която се вижда и се чува в клиповете, когато има онборд заснемане, това е да навигира или да казва какво предстои по трасето. Тоест, ако се движим по един път, който е с много завои, както обикновено са в състезанията, ние имаме преди това право на 2 минавания с нормален автомобил, имам предвид цивилен, който... За да проучите пътя. Точно така, с който правим така наречената записка. Това се пише на една тетрадка. Пътуваме с ограничение на скоростта, обикновено извън населено място, до 70 км. И пилота, в случая Катя, диктува какво вижда и какво иска аз да й казвам, когато сме там вече в състезателен режим. И всъщност, когато сме вече в самото състезание, аз диктувам това, което предстои, но то не се вижда всъщност. Mm-hmm. Смисъл такъв, каквото ни вижда в момента пилота, аз съм го казал една идея преди това. Тук е много тънкият момент и много отговорният момент е самия навигатор да подходи правилно към това какво е трасето и каква е скоростта, с която се движим, защото ние нямаме индикатори. С каква скорост се движите, това ми е много интересно. И въобще, кога успявате да си говорите, да си споделяте какво предстои? Аз после ще кажа, първо да видим неговото. Индикатор за скоростта в състезателния автомобил, и то не във всеки, има единствено при навигатора и тя по-скоро е предназначена за извън състезателните етапи. Тоест, когато участваме в едно състезание, освен специални етапи, имаме и преходи, за да се придвижим от един етап до друг. Тогава, през това време, автомобила трябва да се движи с скорост разрешена в пътните, в правилника за движение в съответната държава или в населено място 30-50, зависимост от ограниченията, извън населено място, пак зависимост от ограниченията. Та този индикатор за скорост е предназначен именно за движението, когато не си в състезателен етап. А вътре в състезателния етап нямаме нито аз, нито пилота. Не знаем с каква скорост се движим. Имаме един ограничител, който ни е на 165 км. Все пак говорим за планински пътища, не е права писта, в който като стигнеш регулатор, т.е. тя колата изведнъж, това е максимална скорост, тя почва да забива на едно място буквално. Така че, ако искаш, кажи ти за това. Значи около 165, а се усеща като... Не, значи това е много относително, защото всичко се определя спрямо диференциала и с каква скорост на кутия си. Това пак е такова тактическо, да проучиш състезанието, в което отиваш и да видиш дали е по-сгънато с много завои, с изкачване, дали е с много бързи прави и спрямо това ти определяш, но обикновено сме между 165-175 км. В стария автомобил, който управлявах, там долу някъде имаше скоростта, но никога не съм имала време да гледам надолу, защото всяко едно местене на погледа, това е разконцентриране, после ми е трудно да фокусирам напред. И затова в новата кола, честно казано, изобщо не съм поглеждала даже и скоростите, когато превключвам. Има голяма цифра, която показва, но нямам време. Реално аз гледам надолу, когато почна да свети нещо в червено, това показва, че има проблем и се опитвам да видя каква грешка свети, за да може после с механиците да обсъдим и да видим какво се случва. Добре, значи, че сте бързи, стана ясно. Яростни ли сте? Как, лесно ли се сработихте? Кой кого успокоява? Кой е по-равновесен? Въобще как като характери се случват нещата по време на самото състезание? Значи, първо аз да кажа.
Първите две години, защото те бяха просто, даже 2017, когато за първи път стартирахме с Жоро, аз знаех, че повече няма да състезавам, вече бяха започнали здравословните ми проблеми и просто искахме да го направим за нас, да остане един спомен. И затова избрах двете ми най-любими състезания. Международното, което беше Рали Барум, което си има за мен една дълга история. И другото беше Рали Сливен в България, за да мога така да се сбогувам с българските ми фенове, които постоянно питат, нали, Катя, кога ще се върнеш тук, нали, искаме и на родна почва да те видиме. И направихме тези състезания. Следващата година пак направихме само едно участие в Чехия, като тогава имаше спокойствие в колата, нали, чат-пат леко напрежение. Но тази година вече нещата бяха доста по-различни, може би защото имахме друго темпо, вече аз бях в кондиция, гонахме резултати. И аз бях споделяла и на Жоро, и на другите в отбора, че когато съм под стрес, под напрежение, има някаква по-такава ситуация, съм много по-концентрирана, имам резултати. Не знам следствие ли на това, Жоро реши, че трябва да има повече напрежение в колата. Да. И просто понякога почва там да говори, нали, нещо между записката, да вмъква, но той има възможността да говори с мене, докато аз, както той каза преди малко, нещата ги правя малко по инерция. В смисъл, ние ако имаме ляв завой с десен, преди левия завой той вече ми е казал какъв е десния. И всъщност аз го задавам това нещо в главата ми. И аз докато съм тука, вече мисля в там мисъл, какво е. И всъщност това го правя по инерция. И в момента, в който аз тръгна нещо да му отговарям и такова, това води до разконцентриране, до грешка. И реално използвам, когато има някаква дълга права или нещо такова, да му кажа просто да мукне и да ме остави на мира. И това е, но той много ми помага, защото когато имаме по-критична ситуация, примерно сега в Унгария се случваше така, че излизаме от пътя, не е ясно дали ще успеем да се върнем, след това малко или много, аз се разбалансирам за няколко завои. Той каза, нали, спокойно сега, не губи концентрация, продължаваме. Синхронът, значи, синхронът е най-важното нещо, да, за успеха ви.